хора, Васко и още 8 приятели тръгваме на пътешествие. Този път с колелата ще бъде половината. Другата половина ние ще останем, за да катерим на един нов, много готин обект и да видим как ще тръгнат нещата. Пристигнахме в хотелчето, изглежда доста готино. Другите се събраха долу и след малко отиваме на вечеря. Мръсен топ. Слава. Ето това видео, което Марти няма да изгледа. Децата на пустайте. Ти в коя стая сме? Ей, ние сме в последствие на запускане. 9-0-0-0. Добро. Защо? Джапанките да не има. Как спахте? Ние просто игнорираме. Бандата се подготвя за обиколката на Батак. Тестово каране. Това е водача на групата. И познайте кой липсва. Катеро! I'm finally on my way to all my better days. Don't care what people say. I make the world my stage. Life is a beach. I hit the ocean trying to catch a wave. Банда, как се чувствате? Никой не ме отразява, няма проблем. When you sitting on a hill and the glass is never empty 'cause I keep it real. I got big dreams that all about to come true. Chilling at the top with a nice view. 12 км. Пеш. Групата се раздели, сега ще чакаме бавнярите, по-бавните. Най-важният е тук. Така, гапчо. Инстаграм. Така. Ето ги, бе! Найс! Къде са жените? Ги ставихте ги. Нинджа. Едната я няма. А ти имаш също. Good life is a good life. Good life right now. Good life is a good life. Good life is 22 км изкарани. Бандата е в топ настроение. Сега е време за гледка. Така. Нещо за влога. Ние Кола! Габи! Добре. Всеки път това е най-големия пясък. Измъква. 25 км. Да, и тук кончета подгониха Китко. Васко пробва гъбата и аз бягам преди да се отровил и да ме целуне. Васко, що спираме? Ака ми се? Спираме за... Не акане. Обяд! Обяд! Ядене! Якане! Или котлетка. Васко ми подари Да, отровна малки гъбка. някой ми беше показал и ги пипа. Ей! То? Него го е страх. Да, май са. 35 км изминати. Групата малко се разпръсна, но нашия хотел се вижда. Васко, кажи нещо. Нещо. Ето, всички се събраха. Марти, защо беше толкова бавен, бе? Защото реших малко да не ви карам да се чувствате бавно. Първо ни гледа 5 сторията през живота си. Ама правя сайтове.
Има бутон в Фейсбук отдолу. След обяда децата са на площадката. Извинете, какво правите? Баланс. Публиката. Една единствена на брой. Който е изрител. Марио, няма да Добре, бе, няма да силим техници. Аз снимам отборите. Айде, почваме. Кръста нагоре не се брои. Айде, баче топ. Какво значи от кръста да се горе? Браво, Каби! Наш! Ей, следва! Много бързо е, човек! На репортера. Това сега няма, трябва да снимаш. О, стана! Отиваме на вечеря, точно на 2 метра от хотела. Другите вече са там. И сега ще ги посрещнем. Най-гладните. Ой, музичката е топ. Ето ги най-гладните. Добро утро! Днес е неделя. Другата част от компанията си тръгва. А ние с Васко оставаме, защото ще катерим. Ще ходим до обект Острата скала, който е нов обект в България. До сега не сме били там, но трябва да е доста готино. Иначе се събуждаме на топ гледка. Да внимават? Няма пък. Да. Ето обекта и е тук. Тръгваме по гората. Тръгваме по пътечката да намерим обекта. Да. Ето тук някъде ще катерим. Супер добре изглежда за сега. Мега чистия обект. Сега трябва да си изберем къде ще катерим и да започваме. Тук някой има. Уху! Само защото ти е студена, нали?
Васко много добре качи Булудон, петте. Аз ще го пробвам първо на горна, за да ми е по-сигурно и после може би да го изводя надолу, да видим какво ще стане. Доста яко 5C нагорно беше. Васко беше маркирал удобни хватчици. Да видим дали ще успея надолу да го мина. Малко по-трики, ама... Не уникално. И сега, как се казва, едно 5B за самочувствие ще изводя. И след мен Васко ще пробва някое още едно 5C да го води надолу, защото е много силен. Успешно приключихме днешният ден. Останаха за утре маршрути, които сме си набелязали да изкатерим. Сега се прибираме към хотелчето, изкъпваме се, къпем се и ще ходим да вечеряме, да ядем пататник. Много сме се наканили. Щастливи бебета! Да! Извинете, господин Кон. Може ли да се приберете? Не. Поредна перфектна утрин. Сутрин. Утро. Сутрешност. Хапваме мекички и пържени филийки и се насочваме към скалите. Нали? Да. Добре, няма да се смея. Готови. Загряхме. Готов. Нищо. Още. Сега ще е много смешно, ако се откачи от камъка и ме плесне. О, да, бе. Това ще е кадъра, който спечели гледанията. Може и Марти да изгледа това видео, ако има такъв кадър. Така, сега загряваме пръстите, като държим малко камъни. И за днеска плана е 5C, което вчера аз катерих на горна, демек на по-лесния вариант е днеска да го извода надолу. Първо ще загреем малко с един-два маршрута и после отиваме на 1.6А. Васко да тества неговите сили и умения и да го изводим. То ще кажете. Добре, тръгвам. Сега съм без въже. Това не трябва да го забравям. Хубаво. Опа! Какво стана? Да казвам ли като включвам? Не. Мисля, че правих нещо друго. Така. Не забравяй, че ти намери това. Аз съм на нея сега. Аз ще на нея. Това е голяма. Аха. Да.
Добре, включвам. Ти каза тука. Добре. Стави на малко. Бам, бе! Малко почивка. Тук го бях измислила миналия път. А, да, браво бе! Това е шпагата. Така. Включвам. Айде! Чу-чу-чу! Осигурих се. Сега. Включвам се в площадката. Уху! Изводих си го 5C-то. Бях си запомнила движенията. Топ! Вижте ми гледката. Vasco е там някъде долу. Време е за обедна почивка. За сандвичи, мандвичи. Изготвили сме пилешки сандвич и протеинов. Да. Кой искаш? Нямам претенции. Ще пилеш. Айран Верея. И това. Само нямаме вестник. И да. За покрив. Има и бейкрол за десерт. Сега ще си похапнем. Изкачихме още едно 5C и нещо ни удари умората. Така че сега дойдохме да разгледаме острата скала, на която е кръстен обектът. И отиваме да починем в хотелчето. Хапваме, ще спим там и утре си потегляме към София. Какво има там? Това е дива арония. Еха, пробуй. Тя не ми изглежда много прясна. Заслужена почивка.